145 години доверие и професионализъм. Сметната палата на Република България. Над 10 000 одита в публичния сектор. Над 14 000 препоръки за подобряване на дейността на аудитираните организации. Коригирани грешки за стотици милиарди левове в счетоводната отчетност. Това е най-кратката равносметка за 30-годишната работа на Сметната палата след нейното възстановяване през 1995 година. Сметната палата, независима, ефективна и авторитетна, е една от най-важните институции в демократичното общество. Нейната мисия е да бъде гарант за законосъобразното и ефективно управление на публичните средства. Сметната палата е сред първите институции, създадени в България след освобождението. На 20 декември 1880 г. с специален закон за Върховната сметна палата. Родолюбиви и образовани българи застават начело на институцията. Писатели и възрожденци са докладчици и контрольори в нея. Днес институцията извършва своите одити по международни стандарти, а годишната й програма се определя самостоятелно. В нея влизат не само високорискови обекти и организации, които управляват голям публичен ресурс, но и теми с голямо значение за живота на гражданите – здравеопазване, образование, околна среда, инфраструктура. Всеки одит представлява обективна картина на състоянието на проверяваната организация и действа като катализатор за положителна промяна в управлението й. Особено важен инструмент за въздействие са препоръките на аудиторите, за чието изпълнение се прави последващ контрол. Когато се установят нарушения или вреди, Сметната палата сезира компетентните органи, а при съмнение за престъпление – прокуратурата. Институцията упражнява и финансов контрол върху дейността на политическите партии и участниците във всички видове избори. Основни принципи в нейната работа са публичността и прозрачността. Всички одитни доклади се публикуват и са достъпни за гражданите. За по-голяма ефективност Сметната палата сътрудничи активно с държавни органи, неправителствени организации, академични и професионални общности. Тя е член на Международната организация на върховните одитни институции (ИНТОСАЙ) и на Европейската организация на върховните одитни институции (Евросай), както и партньор на Европейската сметна палата. Днес Сметната палата е модерна институция. Одитният процес е изцяло дигитализиран. Методологията се извършва според най-добрите международни практики. Аудиторите непрекъснато повишават квалификацията си чрез обучения и споделяне на опит. Институцията привлича нови, подготвени и мотивирани кадри, което гарантира приемственост и високи професионални стандарти. Сметната палата се ползва с високо обществено доверие, както сред гражданите, така и сред аудитираните организации. Тя е 3 поредни мандата избирана за аудитор на Евросай, признание за нейния професионализъм и авторитет в международната одитна общност. През последните години институцията бе изправена пред ново предизвикателство. След промяна в Конституцията, която позволява председателят и заместник-председателите на Сметната палата да бъдат служебни премиери, председателят на институцията Димитър Главчев беше избран през 2024 година за служебен министър-председател за 2 последователни мандата в продължение на 10 месеца. Ние пазим и защитаваме парите на българските граждани. Това е мисията на Сметната палата вече 145 години. Ще продължаваме да го правим, спазвайки най-високите стандарти за професионализъм и почтенност.